батальона се строява за последен път. Старото се уволнява, зайците реват. Ах, кога ли ще дойде деня да се върна аз у дома? През 1996 година Кирил и Величка Котрулеви създават култовия поп-фолк дует «Южен вятър». Тяхната песен «Батальона се строява» се превръща в химн на военнослужащите от близкото минало. За казармата, силата на духа и новото начало ще говорим след малко с тях. Първо да видим подробности от живота им. Кирил Котрулев е роден през 1975 година, а три години по-късно се ражда и сестра му Величка Котрулева. Те са родом от Петрич. Когато са още деца, баща им подарява акордеон, а чичо им синтезатор и микрофон. След като завършват училище, започват да се изявяват по заведения. Още от 18 годишен Кирил пише песни за Володя Стоянов, а по-късно и за фолклорния певец Илия Луков. През 1996 година решават да започнат те да изпълняват песните си и така се ражда дуета Южен вятър. Стават популярни буквално за ден, след като излиза песента им «Батальона», която се превръща в химн за казармата. Батальона се строява за последен път. Старото се уволнява, зайците реват. Следват хитовете «Плаче ми душата», «Плачат сме звездите», «Плачи луната», и как тихичко си капеха листата. Как тихичко си капеха листата, и вятъра ги носи надалеч. През 2002 година дуета се разпада. Величка се отдава изцяло на мъжа си и двете си деца, с които живее в Гърция. А Кирил получава покани да се изявява по круизни кораби. През 2014 година дуетът е възобновен и отново започва да се изявява по участия. Така, и какво става, след като е възобновен дуета 2014 година? Ами първо, добър вечер на вашите зрители и на вас. Ми след 2014 година отново започнахме да гастролираме в различни краища на България. Стана така, че се сбъдна една от нашата мечта. Запознахме се с основателя на сръбския Южни ветър, господин Мюдрак Илич. Си с неговия най-нов изпълнител Неша Маркович. В момента сме един екип, с който също така гастролираме и в нашата страна, и в чужбина. Преди два дни се завърнахме от Испания. Там зарадвахме нашите сънародници. Посрещнахме новата година и Коледа. Коледа и новата година там. И беше страхотно. Добре, може ли да се повтори обаче това, което е било, примерно, което се е случило в началото? Може ли да се повтори? Предполагам, че може. Разбира се. Ти само пееш ли? Да. Ти само пееш, не говориш. Че се срамувам. Не се срамувай. Не се срамувай, какво толкова. Същото е като пеенето, разбираш ли? Просто си отваряш устата, излиза въздух. Да. И какво казваш? Може ли да се случи това, което се е случило в началото? Разбира се, че може. Отново сме на сцената. И се надявам всичко да тече нормално. Ама тече ли? Тече, за сега тече. Тече. Въпросът е, че ние се борим самички. Хората ни харесват. Всички се борим самички. Да, аз се боря самички. Не, има някой къде... Знаете, че... Нали ги... Така... Подбутва. Да, да, да. Ние не сме от тези. Аха. Добре. Какви са... Примерно, разбрах, че имаш някакви песни, които ще напишеш сега. Ще направиш албум и така нататък. Да, това е като приоритет, мисля, тази година. Всяка година, да не се заричам, съм длъжен на нашите фенове и приятели, че ще направим песен, ще направим песен, но изглежда от участие от ежедневието и, нали, забързания живот. Не ни остава време, но надявам се да остане период от време, в който ще седнем и да направим. Песните са горе-долу готови, но да се завършат фактически. Добре, още за вас двамата след рекламата по Нова телевизия.
за казармата и новото начало. Затова говорихме с дуо Южен вятър, които изпяха един от химните на войниците. И стигнахме до там, че ви питах кои са новите неща, които... Ти каза, че няма вече да се заричаш. Всяка година си се заричал нов албум и така нататък. Длъжни сме на нашите фенове и приятели, но дай Боже тази година да стигнем и да ги зарадваме с нови песни, че чувства се, че липсват. Да. Не може само с старите. Ага. Въпреки, че пак насякъде ни приемат, защото те отдавна не са ни виждали. Имало е 10 години, колко години пауза и като ни видят, даже имаме някъде като идем и хората се чудят. Ние мислиме, че сте по-стари, вие изглеждате някак си... Съдите си младички, да, такива да. Като преди 10 години. Ние очакваме някакъв дядо да излезе, аз казвам, да. Благодаря. Да. Добре, окей. Okay. Как ти изглеждат нещата обаче сега на сцената? Мисля, че сега е истинското време. Значи, откакто интернет, YouTube се появиха, хората взеха много, много често да посещават тези това интернет пространство и да. И да виждат кое е истинско и кое е не. Преди докато медиите властваха, просто имаше едно налагане. Също са медии, интернет също е медия. Така, да, но имаш предвид телевизията, да, и радиото. Музикалната телевизия. Да. Имам предвид. Сега вече като всичко е явно, хората влизат, гледат, преценяват кой какво що и така. Значи дойде едно истинско време, за което аз съм много щастлив и се радвам, че хората ни приемат отново, канят ни непрекъснато, повтаряме където идеме. Това е, мисля, че показател. Показател. Добре, окей, успех ви пожелавам. Мерси. И продължаваме нататък.